Поискаш? Кареси ми ще чуя тия топич. Кареси ми ще чуя тия топич. Ами аз да имах негоя мотор и аз чая бая с чукара. И да има болешки като очки. Има и щипма яма съм и в другия инструмент, нямаш късмет. И ги бях взимал, ама много тежат. Дълго и кораво има, ама трябва малко... трябва малко да почопля. Ванка, дай да мина. Той вътре е влязал спре, обаче не може да му надуи, защото и го има голяма дупка.